Продължаваме и към човека, живееш на село сам с жена си и кучето си, а именно Друмев БГ. Той е женен за своята половинка, Боряна, от над цели 2 години. И очевидно са на едно мнение за доста неща и не се карат. Понеже да решиш да се преместиш от града в селото си е сериозно. Като Друмев в последно време набляга само и единствено върху YouTube кариерата си и бизнеса си за мезета, и това е неговата работа. Но за жена му Боряна не се знае много, но най-вероятно се грижи единствено и само за дома им и тяхното малко дете, което наскоро се роди. На 14 април 2025 година се роди моето първо дете, Яна Друмева. И той изисква много време за грижи по него. Боряна не се показва много в последните видеа в канала, понеже така е решила, но може би заради малкото информация за нея ще трябва да я сложа в D-tier. Но иначе те са много сладка двойка и не смятам, че някога ще се разделят. Но като